ти за мача повече? Благодаря, мисля, че напълно заслужена победа за нашия отбор и заслужени три точки. Това е. След пет мача да сте на втора позиция, очаквахте ли в началото на сезона? Мисля, че сме го очаквали, да. Отборът ни е силен, играеме силно. Отзаде се надяваме да продължаваме да нямаме допуснат гол и отпреде, като вкараме, побеждаваме. Знаем, че тактиката на Димитър Димитров е малко по-специфична, що се отнася до провеждането на мача. Ти каза отзад да бъдете по-здрави. Лесно ли се постига това нещо? Всеки матч не е лесно да постигнеш отзаде да си без гол, но все пак отзаде, когато не допуснеш гол, един гол и печелиш мача. Чувстваш се стабилен с бранителите пред теб? Абсолютно да. На 100% имам вяра на тях, както надявам се и те да имат на мене. Следващия двубой играете с Черноморе. Труден матч също. Да, няма лесен матч, виждате. Излизаме с Черноморе, както всеки останал матч за победа и се надявам да вземем трите точки. Кое бе най-важно според теб за победата днес, така като че ли с рутина, бегове за мача или нещо друго? Според мен през целия матч просто бяхме по-добри от отбор и играхме колектив. Колектива беше на високо ниво и според мен това спечели матча. Окей, благодаря.